Здравейте и добре дошли на днешния стрим, където ще гледате наистина нещо откачено и брутално. Така, както виждате, в момента си лежа спокойно в моят апартамент. Така, я дайте да стане малко и да видим какво се случва навън. Всъщност, преди това няма да ездя да хапна едно хлябче. Ето така, хапвай. И да продължим с едно шише вода. Трябва да съм готов за излизане. Така. Здравейте на всички! Ще се опитам да чета каквото мога, но тъй като, както казах, ще съм в роля, няма да мога през цялото време да гледам чата. Добре, излизам отвън. О, ето го моя човек. Здравей, приятелю. Не знам дали ме чу тук. Дайте да слезем надолу. Така. Здравей, как си? Добре, айде да те караме. А, добре, супер. Това ли е колата ти? Мале, прекрасно возило. Това е, това е. Хора, вижте в какво ще се возя. Слагаме колана. Моето приятелче кара G-класа! Вей! Окей, в момента отиваме в общината. Имаме много важна среща. За жалост е червено. Добре, потегляме. Ще се срещна с моите приятели, които са бизнесмени и ще говорим по работа. Ще разберете, имам страхотни новини за тях. Скоро ще се здобия с нови имоти и други неща, а докато пътуваме, да ви напомня, ако желаете да се запишете за раздаването на GTA 5, горе в дясно, може да видите как да се запишете, харесайте стрима и го споделете. Сега го махам, малко по-късно, отново ще го включим. Така, почти стигнахме до общината, ето това точно пред нас е. Не, кой знае колко далеч, аз живея близо. Определено обаче искам и аз такава кола. Има 65% гориво, което значи, че има да си кара още доста. Дали да не му открадна? Не. Аз съм бизнесмен, имам пари. Ще се справя. Ще си купя и аз такъв. Сега ще видите за какво става дума. Абе, този да не би да мина на червено. Нещо... няма значение. Айде бе, светофари, изчаках се! Ще закъснея за срещата! Добре, супер. Потеглихме. Ние от тук сме надясно. Всъщност, може да паркира и тук. Брато, не можеш да паркираш и тук. Всъщност, то входа е точно и там. Ако искаш, върни назаден, а така, и спри на спирката. Чудесно, благодаря. Е, все едно някакъв рейс ме сваля. Опала, чудесно, само че рейс, който струва доста пари. Абе, приятелю, защо накуцваш? Какво ти е? Я го вижте. Паднах, докато пътувах насам. Паднал нашия човек! Много поздрави на монстра. Друг път. Ще му ги предам, обещавам. Чакай малко, забравих си и ключовете в колата. Ела с мен. О, боже! Тази шматка си забравила ключовете. Оп. Ще потича малко. Там става някаква престрелка. Господин полицай? Къде си? Нямам идея. О! Аха, виж кой е тук. Здравей, кмете! Тази каква е? Здрасти, здрасти. Кво става? Как си? Здравейте, господа. Може ли да говориш по-силно само? Здравейте, господа, как? Ами, добре, тук дойдохме да се видим, нали имаме бизнес среща. Къде е последният ни човек? Крадеца? Ами, аз доколкото разбрах, той ще дойде направо горе в общината и ще ни чака горе. О, добре, добре, давайте да влизаме, защото заваля бързо, бързо. Бързо ще ни намокри и ще настинем. Взели ключовете? Взех ги, взех ги. Добре, взел той ключовете. Може да застана под чадърчето. Чакай, направи място и на мен. Може, скрити се, да. Стой.
Ох, Боже! Ще ни намокри. Оле-ле. Защо е 720p? Защото все още нямам право да стримвам на толкова. Няма значение. Ох, добре. Благодаря много, кмете. В коя зала щяхме да се събираме? Ще раздаваш ли нещо? Да. Раздаваме GTA 5, като за да се запишете за раздаването, можеш да видиш как да се запишеш. Харесайте стрима и го споделете. Не, някъде тук, аз мисля, че... Тук аз мисля, че за четвърта зала се бяхме разбрали. За четвърта, да, точно така. Ето тук, напред и в дясно долу. Ух! Сега ще видите за какви неща ще говорим и... А, крадец! О, здравей, приятелю! Така. Здравейте, здравейте! Аз ще седна тук. Вие може прави да останете. За вас не е проблем. Да. Така, е, сега. Господа. Какво става? Как сте? Да ви опитам аз преди да започнем да говорим по работа и по бизнес. Прекрасно. Доколкото виждам, добре сме се справили. В общи линии нашите бизнес проекти се движат достатъчно добре. Аз много се радвам, че в общи линии на споразумението да работим и четиримата заедно действа така ефективно и ползотворно, съдейки по размера на банковите ни сметки. О, да, изключително да доволен какво, съм. Какво да придобием още нещо, да се похвалите кой какво е придобил, кой какво. Ами, аз съвсем скоро мисля да си взема един хотел, който обаче да бъде частен и само за такива големи звена, богати хора, известни личности и да не допускам никой в него. И като цяло можем да го открием заедно, поканени сте, така че ако желаете, добре сте дошли. Вие да се похвалите, иначе... Да. Аз си купих тези прекрасни слушалки. О, Боже, за колко пари ги взе? 2 лева от втората употреба. Човек, банковата ти сметка... Интересно, като гледам в общи дни, монстър, че най-малко е постигнал в живота. Ами той има пари... Еми виж, якето даже ми се скъса, ето тук ръката ме прозира. Добре, може ли да говориш само по-тихо, че ми надул ушите? Така леко... Тикичко. Може би трябва да му дадем малко бизнес съвети. Да, със сигурност бизнес съвети. Хора, вие какво мислите? Трябва да му бизнес съвети на тоя. Защо камерата е там? Не знам за вас, но... Така е най-добре камерата. Имаме с 40% скок на продажбите на емоджи, което е много добре. И второто, ще ви задам една малка тайна, но това не между нас. Тайна? Каква тайна имаш от нас? Ние нямаме тайни, сподели веднага. Запознах се с едно момиче. Много красиво. Името ѝ е Бела. И кой... Уау! И... как върви? Ами... как да ви кажа... тя май го взе нещо на сериозно, аз... тя остана малко разочарована от мене, понеже... Нали знаете, направихме го веднъж, че... А ти не си сериозен, така ли? А ти само си се позабавлявал ли, бе? Крадец не те, срам! Защо правиш така с момичето? Тави го, момчето, бе, заиграл се. Богат човек, ще имам колкото си искам жени. Оф, да ти имам и интересите. Внимавай, това ще ти изиграе лоша шега. Кажи по бизнес въпросите, какво направи там? Имаше някакви идеи да инвестираш нещо, какво направи? Какво сочиш, монстъре? Нищо, прегръщам го. А, прегръщаш го, ба! Оф, чакай да се продължа, извинявай, не видях. Гушкайте се, ние ще се удължим. Браво, добре си направил. Навън спря ли да вали? Следваш правилните скъпи. Не, все още не. Да, нещо, ще изчакаме да се извали и чак тогава. Ще трябва да почна да се оправя. Да, може малко да се разходим навън, или... какво ще кажете? Не, предпочитам да не ме вали. Окей. Хора, ако се чурите какво става, в момента сме в роли и това е филма, така че не се чудете защо не ви обръщам внимание. Важно е да следите историята, за да разберете какво се случва. А сега си продължавам. Вече ще се стремим към висшата лига. О, точно така, трябва да сме най-добрите, да няма хора с повече пари от нас. По възможност да закупим целия град.
Чакай, Аз имам чакай, чакай. предложение. Аз имам предложение, между другото. И то е? Не знам дали от тук се вижда, обаче доста, доста апетитно местенце има близо до централният парк, където има една недостроена сграда. Тя седи недостроена от около 5-6 години, нарича се High Mile Club. О, искаш да я закупиш, Какво така ще ли? кажете, да вземем да насочим нашите погледи нататък и да вземем да намерим собствениците на тази сграда. Тук виж, успеем да се споразумеем, да я закупим, да вземем да я довършим. А? О, да, съм напълно съгласен. Ако обединим сили, ще ни стигнат парите и може да направим нещо огромно. Какво ще кажете, момчета? Еми, аз мога да допринеса с едни 10 лева. Аз 10 лева. Еми, добре, 10-10 пак е нещо. Ще ти оставим някоя туалетна свободна. Няма да свършат работа. Не. Трябва да си развържим малко кисейките. Трябва малко да си развържим кисейките и да действаме малко по-мащабно. Дайте да проведа един разговор. Сега ще видя какво бих могъл да направя по въпроса, да видя да намеря кой е собственика и... Окей, ние къде да изчакаме? Тук да взимаме някакво решение, да. Чакайте само си отворя телефон и да видим. Давайте тук в края на стаята да си говорим. Окей, ние момчета, тук покрай масата. О, това ми напомня на добрите стари времена, когато аз и Монстър играхме покер и обирахме казината. Век, аз не мога да допринеса с повече. Тя 10 лева са последното, което имам. А тази G-класа с какво я зареждаш, моето момче, а? Или се откраднал? Събих всичките си пари за нея. А, как ще зареждам? Крада бензин. Ао, боже! Точвам го от колите през нощта. Абе, Турбо, дали ще говори с този човек? Нещо само си гледа в телефона и... Ами... Може да е нависоко говорител. Аз мога да вложа 10 милиона капитал. 10 милиона? Ще е доста заинтригуващо. Да. Благодарение на скока на продажбите. Добре, добре, крадец. Харесва ми как мислиш. Така, ей сега и дам аз, ще отида тук във ъгъла. Оп, секунда. Ето така, хора, ще се направя, че си цъкам на телефона, за да не ме гледат. Опа, не този. Ето така. Кажеш малко да споделиш тези. Добре дошли отново на всички. Надявам се до сега да следите историята, защото ще бъде много важно да слушате тази какво става и какво е... говорим. Освен това, за хората, тази които питат е, как да се запишат е... за стрима, ето тук горе може да видите. За трябва да харесате стрима и да го споделите, по този начин автоматично се записвате. Това са двете основни неща, които трябва да направите. Също така, писането на коментари ви е друг бонус за записването и като цяло абсолютно всичко, което правите по стрима, ви е едно записване. Така че накрая ще има 7 човека и от тези 7 ще изтеглим един, който ще спечели играта. Сега да махнем това. И да се върнем при моите приятели, защото те се чуят какво става. Така, говори ли с човека с сградата? Абе аз говорих с човека с сградата, той обеща да се срещнем на края на седмицата. Сега ще ми върне обаждане след малко, смисъл, аз му написах едно съобщение, така че... Да, чакай, извинявай, че те прекъсвам! Какво става отвън? Какви са тези черни джипове? А, какви са те? Хора! Хора! Става нещо! Не знам. Влизат някакви с оръжия! Мисля, че съм загазил. Да се скрием. Успокой се. Хора, направих малък гаф. Какво си направил, крадец? Нали имаше тайна? Ти казаш, че си бил с жена, какво си направил? Да, това е бащата на Бела. Елате там. Той е от мафията! Крадец! О, боже мой! Извинете! Какво става тук? Окей. Ало? Чувате ли? Нещо бъгна. Какво се случва тука? Оп. Какви сте вие? Ехо? Говорете? Дъще? Дъще? О, боже мой! Дъще? Кой е от господата? Искам да ми посочиш кой от господата беше. Крадец! Какво е направил този? Той ли? Този? Младежо! Майко мила! Няма сам. Няма тате, аз ще се оправям от тук нататък. Замълчи дъще. Вай, какво става? Ти ли си? Как се казваш? Представи се. Кажете, господине. Искам да ми се представиш.
Мартин Христов. Мартин Христов. Познаваш ли девойката до мен, господине? Да. Този Така, какво е а знаеш ли направил, кой съм аз? Боже? Не, никаква идея. Аз съм баща и господине. Момчета, дръжте господина. А, чакайте, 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 какво Няма. съм направил? Няма, вие само ще кажете какво сте направили. Вие сте се възползвали от дъщеря ми. Крадете го е момчета. Загазил много брутално. Действайте. Мале, хванаха го! Пуснете ме, пуснете ме! О, не! Пуснете ме! Вие, господа, сте свободни. Пуснете се ръцете и напуснете сградата. Господа! Какви сте? Добре, а може ли да разберем попитам, какво става, какво е направил той? Извиняйте, извиняйте, искаме все пак да попитаме какво се е случило тук. Това е наш съдружник, все пак. Какво ще му правите? Какво му причините, господа? Не е нормално това, което правите. Вашия сътрудник ще си плати за действията си и не ви влиза във вашите работи. Продължете си каквото имате да правите и повече не сте ни виждали. Опа! И не ще съществуваме за вас. Добре, нека да бъдем разумни хора. Нека все пак да се разбереме. Кажете, има ли нещо, което може да направим, за да оправим тази ситуация? Няма такива неща, господин. Как си завъртя главата? Не! Сигурни ли сте? В смисъл, ние сме може... доста влиятелни хора. Да, ние имаме доста пари, така да го откупим. Аз имам много имоти. Господа, съмнявам се да сте по-влиятелни от мен, така че моля напуснете сградата. Приятели, според мен е най-добре да си тръгнем, да ги оставим. По-бързичко! Кмете! Добре, аз си тръгвам от тук. Монстре! Да. Давай да се махаме! Този нещо сериозно е загазил. Айде бързо, че ме е страх. Бързо, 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 бягай, Вие бягай може към да сте колата. Влиятелни, но аз не съм. От тук ли скачаме? Добре! Бързо, мале, паднах си по глава! Монстре! Какво стана? Хора, той пипа! Той да не припадна. Той припадна, човек, помогни му! Какво припадна, става? Това е нещо. Ох, чакайте, че не съм си пил лекарствата днес. При уша ми, при черня ми и паднах. Бързо, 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 бързо! В G-класата на монстъра, бързо! Трябва да отидем на някое по-сейф място. О, Боже. Мале! Чакайте, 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 чакайте. Чакайте, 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 стойте, стойте. Чакаме, чакаме. Те излязоха. Хм. Турбо! Внимавай! Изчакайте, господа. Казаха ни да чакаме. Тук става нещо. Господа, преди малко споменахте нещо за оферта, но така като се замисля, искам да чуя вашето предложение, какво е. Нашето предложение... Добре, ние не сме готови с реално предложение точно в момента. Дайте ни... Трябва ни време! Да намерим и да преговаряме. Да, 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 защото... Къде може да ви откриеме? Във военната база, господине. Военната база? Вие военни ли сте? Вас не ви интересува това. Тук има нещо гнило. Не ви влиза в работа ние къде искаме и какво искаме. Това е наше решение. Или се съобразявате с това, или... Не, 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 категорично това поставя. Не ми харесва. Свободни сте, господа. Турбо, качвай се веднага, не ги слушай. Бягай, монстре, газ! Ох, добре. Отдъхнахме си. Предлагам все пак куланчета да си сложим, защото... Да, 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 аз съм с куланче, монстре, и ти куланчето. Къде ще отидем? Тоже не. Трябва някъде да седнем, да си починем, да поговорим какво става и... Да разберем какво се е забъркал. Аз предлагам да отидем атракционите там, да се скриеме малко набриза на морето. Да, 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 монстър е карена там. Трябва да седнем, да обсъдим какво правим. Крадеца се е забъркал с нещо наистина сериозно и според мен трябва да му помогнем. Той беше до нас в трудните моменти, сега ние трябва да бъдем до него в този гаден момент. Не ми харесва това, че те го взеха. Бяха наистина много. Бяха въоръжени, което значи, че ще трябва и ние да се погрижим за
някакви оръжия или нещо подобно, защото така като гледам, те няма да го карат по лесния начин, искат да стане по-трудния. Казаха за пари, но според мен не си заслужава да харчим всичките си пари. Мисля, че ще успеем да се справим и без пари. Ако ги хванем неподготвени така, както те хванаха нас, мисля, че ще успеем да се споразумеем за нещо друго. Да не е за пари. Но естествено трябва да се погрижим първо крадеца да бъде свободен. Аз, честно казано, аз мисля, че бях най-разумен. Единият се забъркал с някаква девойка. Ти си инвестирал всичките пари. Аз обаче скатавах. Скатавах им тук едни милиони, които са ми останали покрай общината. Честно казано, крадеца може да е всякакъв, но той е част от нас и аз няма да пожаля пари. Трябва да, да, точно така, парите нямат значение. Обаче аз не съм сигурен тези господа доколко намерения имаха и мисля, че трябва... Те според мен искаха просто, да, трябва да се подсигурим, те според мен искаха само парите и нямаше да ни го дадат. Ох. Добре, аз предлагам, защото познавам един влиятелен господин, който ми беше споменал за едно място, където може да се биеме с... оръжия? Оръжия, защото аз доколкото знам, никой от вас не разполага в момента. Да, да, ние нямаме лицензии, не сме тренирали с оръжия, така аз, че... Аз имам един служебен пистолет, но с... Не, не, само пистолет не е достатъчен. Те видяли с какво нещо дойдоха, човек? Бяха тежко въоръжени, с маски. Нямаме идея с какво се забъркваме. Но все пак, според мен, ще успеем да го спасим. Ще дадем всичко от себе си. Дай, монстър, настъпи малко тази кола. Нямаме време за губене. Плена, ако има полицай. Отбий тук в дясно. Малко на Луна парка. Въй, каква мъгла. Ех, и времето се развали. Хора, докато пътуваме, да ви напомня как може да се запишете за раздаването на GTA 5, като споделите и харесате стрима. Ще го изтеглим накрая, след като приключим с целият филм, а за сега следете сюжета, за да разберете какво се случва. Добре, продължаваме. Ох, аз предлагам да слезе малко и да подишаме чист въздух, така. Ох, добре. Пек, още ми е лошо. Хубаво, чакайте само на това човече да ви да... Добре, Турбо, ти звънни с него, монстър, ела с тебе да си поговорим, ей тука. Искам да те видя как си, защото много лошо падна. Тега. Ах, първо... От какъв зор реши да скачаш, така или иначе щяхме да излезем. Не трябваше да бързаш толкова, защото я се пребих. Паникьосах се. Паникьосах се. Добре ли си все пак? Как е главата ти? Ти с тия слушалки здрави ли са? О, ако не бяха здрави, ще да ходя да ги набия всичките. Окей, аз ще пина малко вода. Защото ми пресъхна. Между другото, не казвай на турбо, но виж какво е. Той има оръжие, хора! Не знам откъде се е здобил с него. Добре, добре, няма да му кажа спокойно. Една секунда. Добре, аз съм готов. Той все още разговаря за оръжията. Надявам се да има добри новини, защото без оръжия няма да успеем да направим нищо. Аз ще ходя. Единственото опасно нещо, което имаме, е една отварачка и не знам какво мога да направя с нея. Турбо? Разбрахме се. Да, какво става? Нямаме никакво време. Абсолютно никакво време. Току-що говорих с човека, знам къде е и отиваме да се снабдиме с малко... Оръжия? Не, оръжия. Окей, добре, давайте да потегляме, давайте. Да. Няма време за губене. Ти ли ще караш? Ти знаеш маршрута, давай ти, Турбо. Добре, аз ще седна отзад. Те всички седнаха отпред. Гадове! Така, слагаме колана. Охо! Има и телевизорчета отзад! Въй! Маме! Бързаме! То тази кола има повече екстри от апартамента ми, бе, хора! Вау! Със сигурност, следващото нещо, което ще си закупя е един подобен автомобил. Мале, как кара турбо? Добре, че си сложих колана. Далеч ли от тук?
Ами, не, ама аз в района имам един много добър приятел, Лестер, така че прекрасно познавам квартала. А, окей, супер, супер. С продавача се разбрахме къде, в коя зона е точно той, така че няма проблеми, дори да възпред полицай, аз ще се оправя. Така, добре, че, да, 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 да. Кмет има някакви привилегии в града, сега бързаме много. Имаш пари в себе си, нали? Само сега ще спра да изтегна спокойно, ще минем. Окей, добре, добре. Трябва да минем през банкомат. И аз нямам никакви пари, както казах, всичко съм инвестирал в момента и... За жалост няма как аз да платя оръжията. След това ще се реванширам естествено, ще ти дам парите за оръжията. Ето тук има банка, супер. Добре, ние ще ти изчакаме в колата. Надявам се да вземе достатъчно. Лов за всички! Ако някой идва сега и все още не е разбрал... Голям си, ще ме боли. Как? Оу. Еми, пада много лошо. Трябва да минем после през болница, след като свършим с всичко. Горкичкия монстър. Тано, да имаш аспирин. Не, човек, нямам нищо в себе си. Имам само вода, хлебче, отварачка и един GPS. Добре, турбо е готов. Надявам се да ще има добри малко новини. Да си... О, взел е цял кубър с пари. Ще го изчакам да се качи в колата. И да го питам колко е взел. Така сега ще ги оставя в багажника, предполагам. Да видим. Да. Да. Специално за малко се разбереме нещо. Това не ми харесва. Така, какво има да се разбираме? Какво не е наред? Какво се случва? Ох, пак заяжда тая врата, бе! Пак заяжда тая врата, миналата седмица карах колата на сервиз, бе! Какво, не можеш да отвориш багажника ли? Ох, ще ги оправя с тия, ще ги оправя с тия в сервиза. Ах, имам идея да я ритна ли отзад? Не, имаше един Чарли Пиперков, ще види той. Три пъти не мога карам за тая врата, три пъти не може да го прави. Добре, айде, ще си нося куфърчето с мене. Да, давай вътре, ние ще го държим спокойно. Колко, между другото, колко пари сте едли? Достатъчно ли са? Гледам цял куфър. 69 милиона, 69 милиона. 69, добре, 69 милиона, окей, ще стигнат определено. Монстър, качвай се отпред. Отзад ми харесва. Добре. 69, супер. Тайната ми е наяве. Крадеца не заслужава да бъде спасен, защо? Докато пътуваме за оръжията, да ви напомня как може да се запишете за раздаването. Харесайте и споделете стрима, освен това може да коментирате, това също е бонус. Така че накрая на стрима теглим победителят, който ще спечели GTA 5. И след това ще бъде добавен в приятелите ми и когато играем обикновеният онлайн, ще може да цъка с мен. Много гангстерски коли има за предполицейското. Оле-ле. Наблизо ли сме? Влизаме в индустриална зона. Тук аз не знам някой да продава оръжия. Нека видим все пак. Нещо намали скоростта. Добре. Не трябва да бъдем подозрителни като цяло. Караме доста скъпа кола. И имаме доста пари в нас, така че ако ни спрат на проверка, не знам той какво ще каже. Нали, бизнесмени сме, ама ако ни питат защо са ни тия пари, какво правим? Реално сме можем да изключим аварийните. Говорих по телефона, слушалката на бутъчето ми беше... Нещо питахте ли, че се бях... Не. Питах колко има, още и далеч ли сме, защото... Не трябва да губим време. Интересна истина. Лестер някъде тук беше. Чакайте да видя GPS. Аз почти не те чувам обаче. What? Какво стана? Изведнъж някой ни удари. Леле. Вай, след се да помогнем. Това съсипа колата. Ох. Марев, внезапна атака. Добре, качвам се. Бързо. Не знам какво стана. Този отзад изведнъж ни удари. Лоша работа, щупи ни колата. Щупи колата? А имаш ли ремонтен кит в себе си, за да я поправиш?
Секунда, момент да видя. Момент. О, Боже! Ай, нелеко е! Какво става тук? Всички са се побъркали! Добре! Турбото мисля, че има резервни части и ще поправи леле, колата. Леле, човек, колата. О, Боже, какво се случи? Как става? След от колата, след от колата. Как ни удариха така? Оле, майко, точно сега ли бе, бързаме бе, бързаме да спасим крадеца. Хайде, бягаме с този радиус. Давайте, давайте, давайте с радиуса. Чакайте, заключено е. Добре. Качвай се, качвай се, качвай се. Повредиха ни колата, той явно няма да я поправи. О, Боже, какъв е този нашия късмет, само хора? Само секунда, че куфърчето остава в джипа момент. Добре, добре, чакаме те тук. О, Боже, монстър е, какъв е този късмет, човек? Значи днес изобщо не ни върви, отвлякоха крадеца, щупиха ти колата. Някакво брат, жалко, това ми бяха последните пари. Нямам застраховка. О, Боже, не ти завиждам. Добре, това ще го мислим по-късно, ако трябва ще ти помога да имам достатъчно пари за тази барака. Само да видим Турбо какво ще направи. А, той я поправи всъщност. Леко пуши отпред. Дали ще продължим с нея? Само парите взе. С нея ли ще продължим или? О, може чакайте. Да успея, тук да го поправи. Може да успееш, добре. Мале колко лошо дими и изобщо не ми харесва. Ей, двигателче, моля ти се, искам да проработиш. С тази барака нищо няма да направим. А така. Проверих. Добре, че едно време в техникума ни учиха как да поправим тези гадни бараки. Да, оправи ли я? Я се качи да видиш дали ще запали. Да, ще видя. Мале, хора, стискаме палци, дано запали колата. Как е? Перфект. Запали. Много. О, добре, супер. Браво, че Турбо е учил и може да поправя коли, там не е бягал да от часовете като нас. Дестинацията, GPS, чето да седнаме. Сега седнах от другата страна. И тук не е зле. Само, че гледам физиономията на монстъра. Ох. Добре. О, ние сме близо, супер, супер. Лестър за малко. Окей. Okay. Да, сега ще минем пред Лестър да питам, той ще ми каже точно къде е къщата. Като влезем вътре, оставете ме аз да говоря с Лестър, защото Лестър е малко сърамежлив, в смисъл. Да, не. Да, няма нужда да го притесняваме. Не е проблем, но просто няма да пристъпвате много близо, аз ще се приближа до него. Той човека не дочува между другото много, така че аз трябва да съм изключително близко до него. Добре. Така че, да, ще влезем тримата, в смисъл той иска да види, че сме тримата все пак. И само тогава ще говорим. Я да видиме. Аз този човек не го познавам, сега за първи път ще го видя. Надявам се да е пич и да ни даде това, което търси, има именно оръжия. И то не е обикновени някакви пистолетчета. Къде точно? В коя къща? То тук само бараки. Въй! Оу. Монстър, нека да остане тук да пази колата, защото нещо не ми вдъхва доверие този квартал, този район. Да. Добре е някой да пази колата. Така. Тук живее. Ще почукаш ли? Така, окей. Okay. Да, тук сме като в спокойно. Като в какво сме? Вкъщи. Ето го Лестър. Стоиш тук. Да, стоиш тук, моля те, има чакаш аз да се разбера. Добре, добре. Ето го нашия човек. Айде, успех. Да видим хора какво ще стане. Надявам се да има добри новини за нас. А, не сте се. Аз почти не ги чувам обаче. То няма и нужда. Въй, чувам мухи! Бе, брат! Има камери, има сейф. Боже, каква къща само. Аз не бих издържал. Има някакви играчки! What? Окей. Тези вестници нямам идея какви са. Ограждано с червено, олеле майко. Този върши някакви неща, които не са хубави. Та е хубаво, ще имаш това процент. Ау! Чух нещо за пари. Как мина Турбо? Говори с Лестър, даде ми тук. Какво ти е дал? Една аптечка ми даде тук, че... А за оръжията какво стана?
Разбрахме се. Къщата е съвсем, съвсем наблизо, между другото. Добре, давай да ходим. Така, къщата била наблизо. Качваме се. Оп, не, аз няма да карам. Не знам къде се намира. Хайде, давай, нямаме време за губене. Бог знае какво причиняват на крадеца в този момент. Не мислиш, че с този глезен толкова лесно се ходи. Давай, вика. О, как едновременно затворихме вратите. Изобщо ми да. Да. Давам почти всичките пари да спасяваме един от нас. Изобщо ми даваш. Да, трябва. Зор винаги трябва да се дава, защото иначе нещата не стават. Къде се намира къщата, от която ще взема оръжие или там магазин и какво, не знам. Слушай сега, Лестер ме допреди нещо. Трябва много да внимаваме, тъй като дилър е реално, има някакъв проблем с гласа. Така че... Дилър е имал проблем с гласа. Помоли интересно. Да бъдем внимателни. Добре. Ако трябва ще мълчим. А къде се намира всъщност? Маркирал ли си на GPS-а? Някъде тук, той ми каза в общи линии, някъде тук трябва да бъде при... Някъде тук. Последната къща в града, близо до ветропоказателя. Ето това е последната къща. Мале, то на какво прилича. Въй! Това е мястото. Да, определено е това мястото. Ау! Не се и съмнявам, че тук може да се продават оръжия. Погледнете на какво прилича. Ами да слизаме и да видим какво ще стане. Добре, монстре, ще останеш тук да се оглеждаш, да ни пазиш гърба все пак. Ако има нещо, звъни на Турбо по телефона и веднага идваме. Хайде, давай, Турбо, след теб. Мене ме е страх. Чакай, искаш ли все пак да обиколим на къщата да видим? Да обиколим, окей. Да видим за какво става дума. Ау, тя цялата от дъски. Не виждам никой, прозорците са затворени. Те не са затворени, те са заковани с дъски прозорците. Кой може да живее тук? Окей, Турбо бъгна. Аз ще продължа с разглеждането. Малък бък със самата къща. Всъщност тук има заден ход. Да пробваме да влезем през него. Има два входа. Какво ще кажеш? Има три входа. Къде ще влизаме? Три входа има. Дай от тук, ако искаш. Няма никой в стаята. Тишко, две. Дай или... ще влезем от двете страни. Ти влизай от единия вход, аз от другия вход. Окей, давай. На 3, 2, 1, влизай. Така. Здравей отново. Странна къща. Има доста алкохол. О, зеленчуци! Отворен хладилник. Тук трябва да е тук. Тук трябва да ни е човека. Той трябва да е тук. Дай да го потърсим. Ето, тук има някой. Здравейте, господине. Той пушеше до сега. Кой ще ви е? Ето го бе. говорихме преди малко по телефона. За едни... оръжия. Телефон бе, с кой говорих по телефона преди малко? Ето с този господин. Мерси, успяваш ли ме, господа? Не. Моля ви. Сега пак ще помишляте. Не. Приберете оръжието, моля ви се. Смешно. Няма. Мога ли да попитам, защо говорите по този начин? Едно време. А може ли малко по-силно, не ви чувам, господине? Така по-добре ли? По-добре. Нещо има чувство, че ми се подигравате. Не. Няма такова нещо, не. Дошли сме за оръжия. Как ме гледат и двамата? За оръжие ще дошля. Да, говорих с Лестер преди малко и имаме нужда от малко желязо, да. Аз къде да знам, че вие сте сериозни? Ние сме сериозни. Сега ще се върна и ще покажа колко съм сериозен. Изчакайте да донесе парите. Той да ни е нова година, че да го чакам. Няма, спокойно.
Много яка дръжка си имате. Бяха ми сега. Да, слушам. Бяха ми сега. Нещо май... Ти е смешно. Не ми е смешно. Просто... Те ме базикаха преди това и още ме държи. Затова спокойно. Не ми е смешно. Погаля. Добре. Защото имам чувство, че нещо на гося ми се смееш. Ама... Добре. Не, няма такова кажеш, нещо. Че не е така? Не е така, спокойно. Определено обаче искам като твоите дрешки. Много ме кефят. А, дай да отидем пред камината да се стопли малко. Че допреди малко валя дъжд навън и аз съм наистина леко замръзнал. Ами ето е камината, запалена. Ще ни пледнеш, ще стоплиш. Не, предпочитам да остана прав. Вие, момчета, оръжи искате, ама на ступки можете да търпите. Еми, трябва са... Стана едно нещо и... Аз къде бях? 61-ва година. Е, там... През голямата зима, която беше през лятото. Голямата... Колко сняг имаше. Представям си, така като гледам и екипът ви е в... Звездички, снежинки... А, ето го моят човек, той е готов. Може да кажа... Така, това ми е малкото куфърче. В него имам само част. Мога да покажа какво има в това куфърче и... Че като гледам наистина е малко, я покажете. Да видим. Елате, тук ще сташ. Ау, надявам се парите да стигнат хора, докато те говорят за това. Как да си купят оръжие, как да купим оръжията и какви оръжия и колко пари. За хората, които сега идват на стрима, може да се запишете за раздаването на GTA 5, като харесате и споделите този стрим. Къде? Къде? Има ли значение? Ще ви завида до там. Искам да се уверя, че сте сериозни. Сериозно сме, сериозно сме. Добре. Точно така. Може ли вече да ходим, защото реално нямаме никакво време? Да, може да побързаме така. Вие ще ми заведете, нали? А вие за какво бържите, господа? А, наши си работи. Имаме наш си един проблем и просто трябва да го решим. Кола имате ли? Да, имаме, ще ви хареса. Определено е по-хубава от къщата ви. О, отвориме багажника най-накрая. Я повторих. А, нищо не съм казал. Казах за къщата му. Това съм го стрил аз, лично. Стрил го, това е лично. Добре, Личи си, че си го стрил. Я ще е шоколад, аз ще хвам се вожа пет. Как го изгони? Добре, момче. Тръгна пак да се качва. Да. Боже, монстър е. Така. Ще и провалиш мисията, ей, момче. О, боже. Добре, на къде да карам? Ще ми посочи. Ето, на GPS ще покажах. Добре, Турбо, давай мръсна газ на там. Хора, отиваме да купим оръжия. Господа, вие за къде бързите толкова нещо? На мен май водата ми свърши. А, не, тук е. Може ли да му се доверим да му обясним какво се е случило? Белки ми каже нещо интересно, което... Ами, добре, можем да му се доверим все пак. Не, също знаете ли какво? Нека първо извършим сделката и след това ще му разкажем. Така мисля, че е най-добре. Аз мисля, че по път най-добре. Аз къде да знам, че вие не сте полицай? Добре. Нека обясним, така ще можеш да ни се довериш и ще разбереш, че не сме полицай, аз ще разкажем. Имахме една важна бизнес среща, където говорихме за работа и се хвалихме кой какво постигнал, какво направил през миналия месец и така, как вървят нещата като цяло. И докато говорим, един от нашите съдружници се похвали, че се занимава с едно момиче и решил да преспи с нея, но неговите намерения не били сериозни и той се възползва от момичето. Та, оказа се, че това момиче е дъщеря на, така като гледам, хората, които нахуха бяха мафиоти. И не знам какво точно е станало, но загазил го е много сериозно, отвлякоха го. Ние се опитахме да откупим вината му, но за жалост те не се съгласиха. Плюс, че ние нямаме в момента кой знае колко пари, защото сме инвестирали. Доста добри бизнесмени сме, между другото. Можем да ви помогнем, ако се нуждаете от нещо. И това е като цяло така, в момента... Така като гледам как сте облечени, не мислите сте добри бизнесмени? Това лично мое мнение.
Ние така сме се облякли по-скромно в момента. Не обичаме да се хвалим, че имаме пари. Не е хубаво да се знае, че имаме много. Но по колата може да видите. Момчета! От това, което ми разказах ти... Много сте загазили, момчета! Добре, не е много смешно, но все пак желая да те попитам как се казваш, господине. За да знам как да се обръщам към теб. Ивчо ще кажем. Ивчо. Добре, Ивчо. О, Боже. Ти как ще казваш? Аз съм Васил. Ваше, Башко. Аз съм Тошко. Тебе кой е той питал? Да, наистина. Казаха ли, че имате някакъв проблем с гласа? Претърпял си инцидент. Лошо. Да. Има ли начин да се оправи това нещо? Знаете, той малко имаше един адекватен доктор в този банград. Знаете ли колко пари съм хвърлил? Да ми оправят гласите, що не? И накрая нещо. Само парите ми взема. Само парите му вземали. Ужас. Добре, това е мястото. Това ли е мястото? Да, точно тази къща, точно да. Добре, си за мен. Гаража, разбираше, защото да може. Какво каза той? Някой разбра ли? Мале, какво бебе само. Интересно как от него ще си купим оръжия. Добре, така да я приберем. Да не стане нещо. Ох, монстре, как си? Връща ми се. Повръща ти се от кое? От пътя. О, Боже. Добре, идваме. Да видим къде ще ни заведе. Отключил ни е тук. Мале, каква къща. Тази определено обаче е по-добре от предната. Така, води ни в задния двор. Вау. Добре! Мале, това определено ме кефи. Да, виждам, че разполагате с оръжия. Имате и доста съндъци, предполагам вътре в тях има други оръжия. И аз ще се доверя на моят съдружник, Турбо. Той да избере оръжията и след това да ни ги раздаде, защото аз и монстъра нямаме опит с тях. Така че, Турбо, ти си сега преговаряй, избери най-доброто за нас. Монстър, аз предлагам ние да излезем. Или просто да седим отстрани. Ето тук да излезем, преди да ги изчакаме. Да. Излежте, момчета, излежте. Ох. Турбо, да, Турбо. Трябва ми харчи, че ще повърна. Добре, не се доближай чак толкова, имам си лично пространство, ако обичаш. Какво мога да ви бъда полезен, след като... Дръж ме, че ме че лошо. Ела да отидем до колата. Да гледаме, защото оставиха гаража отворен. Ох, тук е... заключено. Защо са оставили гаража отключен? О, Боже, това не ми харесва. Някой ще ми открадне колата и после... Да, точно поради това. Този се заглежда в колата ми. Ей, махай се от тука. Ало, ей, ей, бягай. Къш. Вече раздадена ли играта? Не, хора, раздаването ще го изтеглим на края на стрима. За да се запишете, не забравяйте да харесате стрима, да го споделите и освен това да напишете едно коментарче. Оу, добре, блъсна го, няма звук. Монстър, какво направи? Да го препием! Добре, аз се погрижих за него. Брато, защо се заяждаш? Къде си, монстър, добре ли си? Въй, кога избяга чак до там, бе? Мале, този като изтребител. Човек насочи пистолет. Абе, пич, монстърен. Ние ще атакуваме мафията, а ти избяга от някакъв, който ти извади пистолет. Сериозно ли? Ами... Трубър да. Готов. О! Това ли избра? Да, това избрах. Това ми ще е достатъчно. Чудесно. Колко оръжия взе? Нека да ти дам... Взех честно казано 3. За толкова успяхме да се разберем. Окей, 3. Чудесно. Чакам така, да ми дадеш едно. Ето ти на тебе. Я да видиме. Чакам да ми го даде. Опа, готово, хора. Имаме SMG. Мале, човек, брутално е.
Надявам се да го използвам пълноценно. Има 240 куршума. Направо чудесно. Ами, добре, аз чувам полиция обаче. Или това е линейката била, не знам. Какво ще кажете да се махаме от тука? Напълно съгласен. Само да ви попитам. Те споменаха някъде до военна база, че се намират днес. Какво ще стигнем до там? Има ли човек, от който да взем някакъв хеликоптер под нами или нещо подобно? Защото с колата... Да, спокойно, спокойно. Аз сега ще отидем да вземем един хеликоптер на Sandy Shores. Обадил съм се, ще има хеликоптер за нас. Окей, чудесно. Давайте да потегляме. Нямаме време за губене. Доста се позабавихме. То ще вземе да се стъмни още малко. Оп, извини ме. Нека да карам, да. Да, извини ме, извини ме. Аз ще седна обаче от другата страна. Ето така. Хора, вече имаме оръжия. Така че почти сме готови за финалната битка. Какво показва монстъра? Пистолет ли извадил? Какво? Монстъре, не си играй с този пистолет! Ще ме застреляш, момче, приведи го! Няма, спокойно, нагоре съм го насочил. Нагоре насочил, изведнъж ще го насочи към главата ми и край! Приключвам курса. Добре... Я служи на GPS-а да видим къде се намира хеликоптера, че ме е интересно. Не, хеликоптера на Sandy Shores... Спокойно, аз знам как да стигнем до там, всичко ще е наред. Добре, качай се по възможно най-бързия начин на магистралата и газ до дупка. Какво значи по възможно най-бързия начин, бе, човек? Аз в момента, дори като кмет, аз не бих рискувал да имаме проблеми с полицията, с три автоматични оръжия в колата, с... Никой няма да разбере за тези оръжия. Милиони, човек. Добре, хубаво, що му казваш. Ти ли поемаш отговорност, а? Ами... Аз предлагам аз да поема отговорност. Да, всъщност той няма нищо, той ще поема отговорност. Монстър е виновен за всичко. Да, монстър е виновен за всичко. Той няма пукнат лев от него, нека го заключат. Внимай, пази колата все пак. Ама после ще ме измъкнете и мен. Добре, ще направим всичко възможно. Защо ни е той? Защо ни е монстъра? Не ми вдъхвате доверие. Спокойно, имаш думата ни. Няма през крив макарон. Предадеш ли ме, този патрон ще отиде в главата ти. Няма, обещавам, спокойно. Приятели сме. Все пак работим от... Както се помня, тъй че няма проблеми. Всичко ще бъде наред. Оле, мале. Най-много мразя предателството. Знам, не се притеснявай. Никога не съм те предал, нали така? Абе, имаше един път. Забрави го този път, разбрахме се за него. Абе, имаш и един втори път. Сега, без да си измисляш, моля ти се. Тука е добре. Какво тука? Да, тука може леко да настъпиш педала всъщност. О, лад, полиция. Добре, внимавай. Да малко да си извадя пистолета пред полицията кола. Тези ни подгониха. Чакай, отбий. Да не ми видяха пистолета. Ами прибери си тъпля пистолет, защо си го извадил? Наистина! О боже, хора, загазихме го. Тихо. Той чука на прозореца. Турбо, свали си прозореца! Окей, вратата става също. Добър ден, господа. Добър ден, здравейте. Защо спирате? Така, ами, като за начало на червено минахте. Наистина. Минахте на червено, господа. Ще може ли лична карта и документа на автомобила? Лична карта и документи, да, само секунда. Давай личната карта и документите, че ние с това бързане наистина малко май го загазихме. На всички ли показах? Ето всички ли видяха. Свидетелството за управление да покажа ли? Този май ни снима отсреща. С телефона. Видяхте ли го този депелия? Това не ми харесва. Хора ще ни пуснат по новините според мен. Ами да питам, знаете с кой говоря, вие кой сте? Комисар Митов. Да, комисар Митов, добре. Ще го запомня. Аз сега да ви попитам, нещо така нервен ми изглеждате. Не, не, не. Бързате ли за някъде така? Ми,
Има ли смисъл, дали... смисъл от значение, дали бързаме, дали не? Нали всичко е наред, господин полицай? Ще ви помогна да слезете от автомобила. Пърте на проверка. Турбо, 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 не се стей! Затвори вратата и бягай! Господине. Само секунда да видя, защото нещо заяде колана. Затвори вратата и бягаме, турбо! Хора, трябва да бягаме! Господине? Как глъжа, че колана му е... Бягай! Давай! Бързо! Мале! Добре! Тръгнаха зад нас! О, не! Хора, в какво се забъркахме? Отвлякоха приятеля ни, сега полиция ни гони! О, Боже! Не, истина. Ние сме легитимни бизнесмени, а сега с... оръжия, със всичко ние бягаме от полиция. Да, в какво се забъркахме? Смисъл, до сега целият ни живот беше подреден. Така изведнъж всичко се срина. Бягай, бягай, бягай. Трябва да си запазим досиетата чисти. Не сме били в нарушение никога. Първо вече си показа документите. Всъщност той наистина си ги показа. И даже в момента аз държа неговата шофьорска книжка. Турбо, тук е задънена улица! Така ли? Не знаех. Гума! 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 Не! Може би ни изгуби, като взехме този завой. Иди на сцената. Аз още чувам патрулката. Имаш ли резервна гума, Турбо? Стойте, тихо, тихо. Имам резервна гума, да. Загаси колата, загаси колата. Каси бе. Добре. Тихо, чувате ли? Чувате ли? Чувате ли? Не, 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 не. Мисля, че ни изгубиха. Добре, давайте да слезем и да сменим гумата. Монстър е слез. О, Боже! Какъв късмет извадихме, хора! Спугахме гума в бордюр. Век. Това аз го видях как... В какво ме забъркахте? Абе... В какво ме забъркахте? Аз тука си купих една G-класа, си имам... Всички пари си дадах за нея, вече за шести път я удряте някъде. Или ви спъдат гума, или я стрелят. Нищо, ще оправим гумата. Аз я видях в бордюра се спука. Ще се оправи всичко, не се притеснявай. Хора, не знам дали видяхте, но... Нищо, поне слушалките са ми целички. Да, да, това е най-важното, спокойно. Слушалките ще ти ги запазим до края, обещавам, гарантирам. Така, да видим дали Турбо ще оправи. Аз само гумата. Искам да върна... шофьорската книжка на Турбо. Само секунда я потърсвам. Да, да, да. Ще изчакам, ще изчакам. Остави го да оправи гумата. Да, аз ще отида малко по планините да се разходя. А, изчакай, ще дойда с теб. Ела да се изпикаем. Че това айде. Напрежение... Ето за тази табелка ще се изпикам аз. Добре, давай, няма да гледам. Ма не ме гледай, да не ме гледай де. Няма, спокойно. Иди от... Ей, тук аз ще дойда, в храста. Ох, ей така, да не ме гледате и вие хора. Чакайте. Нека клекнем. Няма да гледате. Ох. Този нещо ме сочи. Добре, аз съм готов. Мале. Видя ли какво правих? Не, накрая се обърнах. Спокойно. Ох, добре. Спокойно. Добре, добре. Не трябваше да... Чакай, къде отиваш? Спри да ме сочиш! Свали си ръката! Ръката ми има малък проблем, не мога да я държа свалена дълго време. Добре, интересно. Аз ще хапна едно хлебче, искаш ли ти? Аз... Не, помогнете, че е много тежък. Елате да ми помогнете, че е много тежък. Добре, идвам. Секунда, че ям. Добре, готово. Да помогнем за колата. Какво трябва да направим сега? Можете ли да побутнете лекичко колата? Малко да я побутнете. Само секунда. Така. Добре. Давай. Блъскай. Ох, мале. Мета ни е много силен, хора. Гледайте. Блъскачи класата. Добре. Тук май е добре, какво се опитваш да направиш? Да я повдигнеш? Да я повдигна, да, и така ще успея. Добре, чудесно. Право.
Аз така и не успях да помогна много с бутането, но нищо, вие се справихте чудесно. Мале, врата ми се схвана. Какво прави квета? Век пак ми се ходи до туалетната, идваме и сега. Добре, изчезе от тука. Добре, избута иначе. За хората, които идват сега айде, или не знаят, аз смени гумата, аз докато гледам настрани в чата. За хората, които не знаят как да се запишат за раздаването, ето сега може да видите, трябва да харесате и споделите стрима. Освен това, когато пишете коментари, също се зачита. Куланчета, куланчета. О, да, готово, готово, потегли, потегли. Давай, че отново се забавихме доста. Вече от близо, близо час крадеца е в безизвестност и това не ми харесва. Трябва да го спасим възможно най-бързо. Имаме оръжия. Трябва да внимаваме за полиция, не трябва никъде да се доближаваме до патрулки и такива неща. Давай, давай, давай. Всъщност тук има камера. Дано полицията няма достъп до тези камери. О, не! Бягай! Бягай, бягай! Мале, те са ни чакали през цялото време! Турбо, карай нагоре! Не, защо мина надолу? Бягай, бягай! Пази гумите, не се качи по бордюрите! Не се качи по бордюрите! Мале, в какво се забъркахме? Не! О, хора, гонят ни! Доколко стрима до 21.00. Нагоре, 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 тай по планината! Знам, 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 спокойно, спокойно. Мисля, че тук ни изгубиха! Не, все още са зад нас, бягай! Трябва да завиеш някъде рязко! Дай газ, настъпи педала на Макс! Спокойно, той толкова може, бе! Оня Пиперков толкова си е свършил работата. Ще му разкажа играта на него. Мале, не са ни оправили колата като хората. Настигат ни, Турбо! Полицията не е! Мале, дано се ударят някъде. Освен да извадим оръжие и да ги стреляме, какво ще кажете? Не, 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 в никакъв случай, не. Ние не сме такива хора. Добре, аз просто... вече крайни мерки вземам, не знам какво да правя. О, не! Какво преследване само? Добре, че имаме гориво. О, боже... тука ще го, тука ще го заблудя, тука ще го заблудя. Как ще го заблудиш? Не се получи! Все още е зад нас! Давай, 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 сега сме и за надолу! Имаме инерция! Този, блъсна се, блъсна се! Добре, добре, давай, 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 зави надясно! Зави тук, зави тук! Все още ги чувам. Мисля, че седи на едно място, удари се черно в една друга кола. Мисля, че ги загубихме. Мисля, че ги загубихме. Да, монстъра твърди, че ги е видял да се удрят в някаква кола челно. Добре. Внимавай с бордюрите. Да, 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 пази, пази гумите, че нас пукахме вече. Да не стават това ове. Не! Лов за всички! Уф, аз мисля, че може да спрем малко да отдъхна си, поема малко дъх, че... това преследване. Къде? Ето тук нагоре някъде. Да, трябва да се скрием. Не трябва да сме... тук има хора. Далеч от хората, далеч от хората. Между другото, къде точно се намираше Сенди Шорс, защото аз забравих, аз не съм много запознат с района извън града. Наблизо ли се намира? Само да видя къде беше. Само да видя. То си е направо извън града. Ох. Аз малко си полегнах да си почина. Монстър, ако искаш, можеш да се включиш до мен. Какво прави с тези ръце? Буду магия. Турбо, какво си клатиш главата? Какво не е наред?
О, Боже! Трубо се отчая от нас. Монстре! Какво правиш, моето момче? Крутни се малко! Ще си измориш! Монстре! Говоря сериозно, спри. Добре, браво. Исках да те пратя в друго измерение, ама не стана. Да, за малко щеше да ми изпратиш, после ще ти кажа къде. Добре, Турбо, ти почина ли си? Аз вече съм като Рофов, чакай, че нещо ми влезе в окото от тия тревки. Да му се не види. Турбо! Монстре, какво му става на Турбо? Добре ли? Ще си изправя да го видя след малко, че нещо ми притеснява. Аз отивам до туалетна за трети път в този храст. А, ето го Турбо, Турбо! Монстре, виждаш се, а той започва да яде. Добре, да, я ще стана малко. Ох, ето така. Да си пина една вода. Монстъра там пикае. Трябва да се бие с храста, не знам защо. Да хапна един бургер. Знам къде трябва да отидем. Готови ли сме? Да, готови сме, готови сме. Аз си починах. И ай, всичко е. Добре, да монстъра, този път аз се качвам отпред. Добре. Давайте да потегляме. Далеч ли е много? Ти монстъра, само секунда, монстъра се пресегна леко да затвори вратата. Да, добре, ще е да затвориш вратата, не може да караме така. Защо ходиш клекнал бе човек? What? Нещо бъгна. А, готово, затвориха се, давай! Може да потегляме. Пали. Оу. Браво на джипчето. Нещо за газ на момент. Оу. Абе, тоя пиперко ще го убия. Къде ти намеря този главния механик? Не, толкова съм му набрал. Не са ни оправили колата, хора. Изгасна веднъж, не трябва да гасне втори път. Я маркирай на GPS-а. Аз обичам да следя. Момент. Трябва да знам къде отивам. А докато той маркира на GPS-а, отново не знам за кой път, напомням как да се запишете за раздаването. Споделете стрима и освен това го харесайте. Други начини за записване са коментари, харесване на коментари и такива неща. Като цяло абсурдно всичко, което може да се направи по стрима. Няма да ще ви чакам. Помогне, Лежи, за да се запишете за раздаването. Малко по-бързо, защото доста напреднахме с времето. Да, наистина трябва да побързаме. Я да видим къде се намира. Охо, на летището. Не се и очудвам защо е там. Все пак хеликоптер ще вземаме. 3 мили. С тази скорост би трябвало бързо да стигнем. Сега колата ни върви малко по-добре. Пък сме изненадолно, така че това е бонус за нас. Внимай само да не се удариш, че доста я потрошихме тази кола днес. Внимавай, маля, изпреварваш неправилно. Спокойно, спокойно, спокойно. Двойно непрекъсната лента. Кой ти е дал книжка на тебе, бе, човек? Въпреки че след наместа на механика не мога да имам вяра на тази кола, но все пак... Значи външно прави някакви проблеми, мизери, обаче от към гледна точка на стабилност, колата си е окей. Okay. О, да, наистина е много стабилна. Тотално си заслужава парите. Може би аз, както казах преди на монстъра, това ще бъде следващата кола, която ще си закупя. Или някой друг Мерцедес. На това съм хвърлил око. Мисля, че Турбо ще се окаже, че е от другата страна. Не знам. Доста ни помогна. Предстои да видим. Ох, каква рязка маневра само. Добре, почти сме тук. Не мога да повярвам. Движиме се с 170 км. 180. Мале, колко ли може да вдигне този джип? 200. Точно до рамото ми може да го видите. Километражът.
Добре, чудесно, вече сме на летището. Тук трябва да ни чакат хората, които да ни дадат хеликоптер или просто ще бъде подготвен да го вземем само. Не знам. Сега ще видим, той е говорил. На офроуд е добър, бе. И на офроуд е добър. Да, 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 чудесен е, само ни офроуд гуми ще бъде още по-добре според мен. Някъде тук трябва да бъде хеликоптера, ще ни чака ли някой или ще бъде подготвен директно за излитане? Просто ни казаха да дойдеме тук и да потърся за Майкъл. За Майкъл да потърсиш. Окей. Аз тук хора не виждам, нито хеликоптер. Не знам на кой човек си се обадил. Това ли е мястото? Да, това е мястото. Да слезем. Или, ако искаш му се обади. Добре, слизаме. Нека да огледаме тук все пак. Да, добре, може да огледаме. Нека приклекна и аз. Мале, как са се навели само. Има доста кашони с незнайни неща. Компресор виждам. Хора, чакайте, не се отдалечат от мен, притеснявам се. Какво, ще му се обаждаш ли? Да. Да. Окей, чакаме. Дали не са ни измамили? Това ме притеснява. Реално последното нещо, което трябва да вземем, е хеликоптер, за да може да ги хванем неподготвени, защото със сигурност имат високи стени на къщата си или имение и каквото е там. Никога не съм виждал къде се намират. Но ще го потърсим, ще разберем и да, трябва да ги хванем неподготвени. Окей, всичко е наред. Помоли само един човек да отиде. Само един? Чакате ли тук, аз ще отида. Да, аз ще отида до другото летище, вие ще останете тук. И там ще ми предадат хеликоптер. Ти директно с хеликоптер ще се върнеш, значи, така ли? Аз ще дойда тук за вас, да. Само че ще трябва замяна. Трябва да си кажем довиждане на този прекрасен автомобил. Тъй като всъщност това ще е трейда за хеликоптера. Значи оставяме колата за хеликоптер. Ох, ами щом се налага, да. Добре. Значи хора, айде монстри, това е твоята кола, сбогувай се с нея. Нямаш право на избор, моето момче, не можеш да откажеш. Все пак трябва ни хеликоптера. Само да се сбогувам с нея, изчакай. Да видим как ще се сбогува. Добре, стига толкова. Давай. Давай. С богом, количка, ще ни липсваш. Нека изчакаме Турбо да се върне с хеликоптера. Ох, човек, гърба ми се е сесно, не мога да се изправя. Аз си мисля, че така си ходиш. Да те ударя, за да видим дали ще се опреш. Да. Стой. Чувствам се като смигъл. Чакай. Как е сега? Ей, виж, като прекрасно. Нов си. Като нов си. Мале, хора, оправих му гърба. Ей, браво бе. Ти си магиосник. Да, ще отворя клиника за лечение на гръбначни стълбове и такива неща. Аз смисъл, вау, не мога да повярвам. Аз имам дарба. Златен крак. Дали ще се забави Турбо? Май ми се струва, че очилата ми май са спукани малко. Я погледни. Секунда да те видя отблизо. Не, всичко е наред, спокойно, не се притеснявай. Идеално е като, нови са и слушалките са така. Дрехите леко са ти се скъсали, ама слушалките... това предполагаме от многото блъсканици на ръкава. Не, те си бяха така. Са скъсани дрехи, браво, моето момче, моите са като нови. Ими аз други нямам. Оръжието ни е тук, всичко аз нямам е наред. Други дрехи. Чакаме тук. Казах ти, всичко отиде за колата, която сега ще ми стане на хеликоптер. Да, окей, поне да си знаете, можеш от сега хеликоптера. Да, предпочитам хеликоптер пред кола. На оферта ми е. Като ми омръзне, може да го трейдна за друга такава кола. Да, това е яко, смисъл, хеликоптера е по-ценен от колата според мен. Само трябва да имаш властите да не те набарат, защото предполагам нямаш книжка за такива превозни средства. Само се надявам да бъде с хубав хеликоптер, защото... значение, хеликоптер е. Е да, хеликоптер е, но все пак.
Ти си пазиш оръжието, нали? Още Не си малко го... и... Взел си оръжието, не си го оставя в класа, Имам, нали? имам. Окей, добре. Имам, ето, Окей, ето. добре. За Окей, задния супер. джоб си го държа. Може да е стар панталон, ама има много място. Да, радвам се за тебе. Така. За кой знае какви неща. Ох. Чуваш ли себе... хеликоптер? Да, чувам. Мисля, че Турбо идва. Май пристига, ела. Добре, идвам, стой. Охо! Яко, доста готин хеликоптер взел. Да се качваме направо. Ето го бе, самолета дойде. А, супер хеликоптер си взел, Турбо, браво. И е зареден. Прекрасно. 100% гориво. А сега трябва да се разберем какво правим. Знаеш къде са мафията в момента? Те ни казаха къде да... Къде ще стане сделката? Или горе до мястото. До някаква военна база. Планът е следния. О, боже мой! Буря! О, това време. Мале, ще ни съсипе. Така, слушай плана. Кацаме на покрива. Ако не става за кацане, ще кацаме някъде другаде. И директно с оръжия насочени към... Стремим се към главния човек. Този, който беше шефа. И така. Съответно... Стискаме откуп. Или по-скоро някакво предложение, ако могат да направят, но искаме свободата на крадеца. Това е най-важното. Ще направим всичко, но да го пуснат. Съгласни? Добре. Да. Ви имате ли някакви предложения, освен пари? Какво можем да предложим? Камикадзе? Не, това не ни устройва. Защо кацнахме? Какво става? Само секунда, нещо има проблем с управлението на хеликоптер. О, боже! Айде, взел ни е щупен хеликоптер. То за щупена, кола щупено ще получа. Еми, по принцип да. Какво очакваш от такъв... Всичко е наред, телерона се беше разместил, май, ама... Just на го. Мале, гърба ми умира. Много яко. Леко! Тази буря не трябва да караш така! Какво става? На GPS-а знаем ли къде да отидем? Какво става? Защо караш така? Бурята ли ни носи? О, боже, не. Човек, ще повърна. Да се кръстим. Защо не съм на твоето място? Ще повърна в кабината. Човек, аз ще изпадна! Боже мой! Дръж се. Мале, какво се случва? Това е нещо отвратително. Вие ми се сият вече. Ако така караме до края, не знам как ще успеем да стигнем. Не ми казвай, че ще се разбием. Не, вдигни хеликоптера, Турбо! Вдигни го! Какво става? Съжалявам, че си дарах колата за това нещо. Какво става? Не може да говоря дори. Много е лек хеликоптера. Трябва да изчакаме тук да спре бурята. Имам прогноза. Дайте да слезем. Много е лек хеликоптер и много ни мята. Доколкото разбрах, след около 3-4 минути бурята щява да спре. Нека да изчакаме малко. Добре, да изчакаме. Ох, не ти завиждам с тази маска. Аз отивам да повърна в храста. Окей. Аз направо тука. Как си? Всичко наред е, нали? Пребледнява, ма... Няма. Да, наистина си доста бял. Леко ти трепери крака даже. Аз не можех да говоря, докато... Мале, аз мислих, че се разбираме, бе, човек. Ами, аз през цялото време се кръстих и... се чудех какво се случва. Мале. Да, казаха, че ще спре бурята мина. Сега само дъжда да се успокои вече и... Да, мисля, че може да. Мисля, че може вече, да. Аз ще огледам малко моята нова придобивка. За някакъв. Като цяло е хубав, но както Турбо каза, лек хеликоптер. О, ето, бурята спира май! Спря! Добре, може да продължим вече.
Така. Айде, айде, да, да ходиме. Добре, нали чу плана? Защото като не говори, не разбрах дали потвърждаваш, дали съгласен с плана ни. Това, че не можех да говоря, не значи, че не можех да чувам. Добре, добре, значи идеално. Разбрал си плана. Дай сега да потърсим къде им се намира имението. Трябва първо да ги намериме. Те казаха някъде близо до военната база. До военната база. Това значи... Къде беше военната база всъщност? Някъде тук. Да, ето тук беше. Добре, странно. Аз тук не знам да има къщи или каквото и да било. Монстър, прибери си този флеер гън. Ще ни издадеш. Кой ще издаде? Ние сме в хеликоптер, флеер гън ще ми издаде. Няма да влизам на територията на военната база. Ще минем на другата страна. Да, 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 да. Хм, трябва да бъдем на штрек, ако някой забележи нещо, да казва. Тук под нас има някаква бензиностанция, мисля, че. Или магазини. Не, не ги подценявай. Това ще е нещо грандиозно. Нещо грандиозно, окей. Okay. Да, наистина. Дойдоха със стил. Момчетата дойдоха със стил. Дойдоха и с много чисти скъпи джипове. Нещо, някъде, доста голямо, така че със стил ще ги забележим от високо. Ако мислиме като тях, те ще изберат нещо, което... Дайте да помислим аналитично. Нещо голямо, нещо помпозно, с хубава гледка. Казаха, че военната база, значи би трябвало да виждат военната база, да наблюдават явно пазара си с оръжия. Така че... Така е. Да погледнем някъде на хълма тук. На тази там планина няма къде, защото тя е негодна за строене. Може би и на винарната. Не, това е имение на един мой приятел. Не, това със сигурност. Гарантирам, че това са те. Да, той... Срещали сме се с този човек вече. Няма общо с тях, предполагам. Да, опита се да ни убие последния път. Е! Да, точно той беше, но всичко е наред. Ние... Оправихме си... Синът му пое бизнеса и с него нямаме проблеми, така че... Тук отпред е видев някаква червена сграда. И аз виждам нещо с тополи майма около него. Я да видя. Вижда доста подозрително. Тук не се вижда. Дайте да погледнем. Аз друго не виждам. Долу имам бензиностанция и това е единствените сгради. Тук са финарната, бензиностанцията и тази сграда. И надолу още много. Това изглежда голямо. И то много голямо. Не се доближавай. Може да имат камери. Или... Не, само ще го гледам, само ще го гледам. Да. Аз камери, аз помолих да спрат интернета в целия район тук. Преди малко звънах в общината и имам приятели влиятелни в кабелната компания, така че би трябвало взимата да няма никакъв интернет, не би трябвало да виждат нищо от камерите. Добре, страхотно. Ами, аз така като гледам... Това е единственото огромно и наистина впечатляващо нещо. Кой друг може да си позволи? Бил съм тук, не, чакай. Гледам този басейн, тук съм бил с визирков на един купон. Това също не е къщата, със сигурност. Гарантирам, това не е къща. Бил съм тук на един купон, не е това мястото. Не е това. Не, сега ще прелетим горе, ще ви покажа, не е това мястото. Там има едно гаражче готино, аз се спомням там. С една какичка имахме едни. Ех тия какички, ти се занимаваш с неща, които не трябва. Ти мавай. Да, но аз не съм културен човек и не правя такива неща. Ама не плямпам като крадец, аз така тихо малко. Да, това е мястото, точно така. Какво? Това не е мястото? Не. Не, това не е мястото, не е това мястото. Някъде другата. Я вижте, напред има една голяма къща. Да, това ще я да кажа. Честно казвам, да, не съм я виждал отдавна тази къща. Тук това е нова сграда всъщност, година. Я виж как е построена. Да. Преди година съм минавал, честно казвам, нямам спомен да съм издавал за тук по кадастрални планове, не би трябвало да има имот. Да отидем. Значи незаконен имот. Добре, я. Добре, какво правим? Какво кацаме горе ли? Горе ли кацаме? Ами, може да кацаме. Да, я виждали има нещо удобно за кацане. Така.
площадка, ако имат... Тук долу има някаква друга къщичка. Определено... това е странно. Опа, има някой на... О, не! Има човек с маска. Внимавай! Цялата къща е с хора с оръжия. Този ни зяпа! Ай, това е мястото. Вадете оръжията, вадете оръжията. Добре, след мен. След мен. Скачваме върху това, върху чадъра. Така, нахуваме в къщата. След мен ли сте? Трубо? Така. Тихо, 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 да. Надолу ли си за мен? Къде отиваме? Да приклепнем. Внимавайте. Горе ръцете! Горе ръцете! Горе ръцете! Горе! Свалете оръжията си! Никой да не държи оръжие в ръката! Горе ръцете всички! Служи оръжието! Прибери оръжието! Прибери оръжието! Прибери оръжието! Чакайте сега, спокойно, може и делово. Без или е, господа. Така сега е. Сега мога да помоля вие да си дигнете ръцете и да се смъкнете оръжията. Аз си дигнете ръцете. Май го загазихме. Господа, опа. Ние идваме, идваме с мир, но ние се притесняваме за животите си. Какво става тук? Откъде се взеха тези? Така. Момчета, вземете им оръжията, момчета. Оръжието. Това не ми харесва. Хора! Господа, как си помислихте, че можеш да дойдете в моя дом и да вадите оръжие срещу мен и моите хора? Вижте, вие не изглеждате много сериозни, но аз виждам сега в момента, че сте сериозни. Нека да бъдем разумни, да забравим останалото, защото вие по същия начин дойдохте при нас. Няма как да ни се сърдите, че ви връщаме жеста със същия жест, нали? Нека да забравим да сме квит в момента и да започнем нашата среща от начало. Да, точно така. Това е нашето предложение. Загърбваме миналото. Нека да говорим като бизнесмени. Крайна сметка са бизнесмени. Може ли да си свариме ръцете? Това е първото ми питане. Момчета, взехте ли оръжията от господата? Да. Добре, смъкнете си ръцете, господа. Заповядайте, настанете се. Ами, честно казвам... Нека да видим, какво ще... Казвам. Много ми е интересно, какво ще предложите, господа? Честно казвам, след преживяното не ми се съди... Не ми се опасно, така че... вижте, че ние идваме с тази добри намерения, идваме да си говорим за нашия човек. Искам просто да направим някаква оферта, така че да сме доволни и да получим свободата му. Не мисля, че той е сгрешил неща. Извинете, господине, това е дъщеря ми. Вашия приятел или колега, не знам как се води, се е възползвал от нея. Според вас ще бъде ли приятно вие да имате дъщеря и някой си по някакъв начин да се възползва от нея? Ами не, но... Тате, аз го обичам. Чухте ли? Дъще, искам да запазиш. Искам да запазиш мълчание, дъще. Добре, нека да... Аз мога да кажа, че съм бизнесмен, все пак, както виждате... Не съм къде да е. Да, наистина, страхотен имот. Да, благодаря за което. Нека, искам да видя вашето предложение какво е, макар че... Ще ми е интересно просто. Не искам никой да нервнича. Аз честно казвам, не съм подготвен да ви го покажа в момента, защото по очевидни причини оставих куфърчето в хеликоптера. Мой естествено с някой от това ще жители да ме придружи, без да нервнича и... Да, спокойно да донесе куфърчето. Ще ви покажа моето предложение, да. Това е всичко, което имаме. Взели сме... Най-довереният ми човек, който е в тази къща, е моя брат. Той добре. Ще ви придружи. Ами Турбо... Братко... Давайте.
О, боже. Господа, заповядайте, седнете. Не се притеснявайте. Плес монстре, нямаме избор. Нещо за пиене. А, не, не, благодаря. Да бе, да ни отровят. Какво пиене? Погледнете. Има ли ракик? А, ракика? А, боже! Доста ранен час за ракика, господин. Мале, ние тук какво правим този ракия? Ракията се пие, когато можеш. А, браво на вас, добре се справяте. Типичен българин. Монстре. Харесвам това нещо във вас. Да разбирам, че има ракия. Ами сега ще видим. Някой от момчета може ли да провери дали има? Нямам идея какво ще стане. Изкарайте там, 18-19 какво остана. Крадеца ни е предал. Гроздова ли е? Гроздова ли била? Ох, отиде човека за ракия да му търси. Сега ще видим какво ще кажат господата. Тук забелязвам много яки статуетки на мадамки. Тази даже тръгнала да се разсъвлича малко. Радвам се, нека че ми харесва. Нека си справят, че ме заболяха колената мен. Това са подаръци от мои приятели, колеги също така. Аз сега си мисля, докато ви слушам, няма ли де добре, ако оставим крадеца и дъщеря ви да разказват за случилото се, защото на мен ми е интересно. Ние също, както вие, не знаем абсолютно нищо за случката и според мен ще бъде добре те сами да се изяснат. Много ми допада това, което предлагате, но първо искам да видя господина. Предложението на господина. Да, ето, това ето, той е тук, той е тук. Страни. Да, да, виждам. Да видим. Не знам какво си говоря там. Как да се запишеш за giveaway-а? Може, да, може. За хората, които сега идват за раздаването, трябва да харесате и споделите стрима. Освен това, един коментар ще ви бъде бонус, така че напишете по едно коментарче. Да. И това ще бъде другият начин, чрез който може да се запишете. Елайте с нас, господа. Добре, идваме. Къде ще ни водите? О, искам, момчета, искам да пазите входа. Това не ми харесва. Добре, в куфърчето има 69 милиона. Това е всичко, което имаме. 69 милиона? Ще се извиня, но господа, вие подигравате ли се с нас? 69 милиона. Според вас, това за вас може да са доста пари. Но... Но този не му стига. Нещо. Ох, ами... Бе, нека да бъдем разумни. Лошо, много лошо. Нека да бъдем разумни в такъв случай. Кажете какво може да направим в такъв случай. След като парите не ви интересуват, аз честно казано не бих откъдка се ги върнал обратно. Нещо кашля. Парите не стигат, ще ни ги върнат, обаче все още не... Няма какво да направим, за да спасим крадеца. Върни парите на господина. Значи това за мен е подигравка, господине. 69 милиона. Подигравка било 69 милиона. Ей! Ние толкова с време работим за тези пари. Добре, върнаха. Преди малко вашия приятел имаше едно доста интересно предложение. Чуем да ми вашия приятел какво ще каза за цялата ситуация. Мисля, че ще ви устроява и вас. Мен не е много любопитно, понеже аз наистина не съм запознат. Мои хора следяха дъщеря ми и разбраха, понеже бях забелязал такива неща. Искам да проверя какво става, каква е цялата развръзка и цялата история. Съгласни ли сте с мен? Да, аз съм съгласен, само че ние все още не знам къде е нашият човек. Вие трябва да ни го покажете и съответно... Наред ли е всичко с него? Бихме желали да го видим. Да го видим все пак. Да. Ние хубаво си говорим, обаче докажете ни, че всичко е наред с него. Добре, ще ви докажем. Елате след нас. Идваме.
О боже, дали е наред, дали не са го пребили? Какво ли са му направили? Сега ще видим. О майко мила, толкова много хора в една къща. Въй... С какво се забъркахме? И още! Абе! Къде го държат? Вау! Ние си нямаме билярдна маса. Добре, някъде надолу в мазето. Оу! Оу! Още хора. Сваляте оръжията. Кадец! Ето го! Ето го ваше човек, господа. Как си? Какво му направили? Защо? Защо има кръв? Какво са му причинили? Ох, не питай, не питай, не питай. Това е от, да, така да кажа, това петно е от... друг човек. Брато, добре ли си? Наред ли е всичко? Да, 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 само има малко главоболие. Ох, и ме болят крайниците. Добре, ами... тази ограда мисля, че има ток поне, не се допирайте до нея, като гледам... Не се доближавайте до оградата, ако обичате, господа. Дъще, искам да ми разкажеш какво, какво е станало с този господин. Нека изслушаме историята. Няма значение какво е станало, татко. Номера е, че се обичаме. Оставете ни на мира. Няма, но искам да чуя цялата история. Какво е станало между вас двамата? Да чуем. Тате, разбери ни, просто се обичаме. Крадеца трябва да потвърди обаче. А дали чувствата са взаимни? Дали просто не е една... едно преживяване? Може да разберем само по един начин. Крадец, докажи, че я обичаш. Пуснете ме на свобода. Пуснете го да видим какво ще направи. Трябва да сме сигурни. Вие какво значи искаме, искам да ме освободите? Как да ви освободя? Как да ви пусна след като не съм сигурен в любовта към дъщеря ми? Опа! Крадеца май ще се издъни. О! Роза! Ето ти, Роза. Това е знак на моята голяма любов към тебе. Искам... ще ти предложа. Ще се омъжиш ли за мене? Макар и в този неподходящ момент. Той предложи брак, нещо да, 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 да! Чухте го! Ти, той предложи брак! Еее, браво бе хора бе! Поздравления! Вече сигурни ли сте? В любовта на нашия човек. Дъще, дъще. Надявам се да си направила правилния избор. А ти, господин Чо, умната с дъщеря ми. Мисля, че разбра, що за човек съм. Надявам се. Надявам се. Всичката любов. Дек, само единствено към нея. Защото. Мисля, че знаеш какво ще стане. Не е нужно да, да казвам. Господата до мен. Показва по един или друг начин. Момчета, освободете го. Ох, добре, давайте ние нагоре. Дай, горе да се качиме. Аз предлагам, що ми предложи брак, директно да отидем към общината и да подпишат направо. Какво ще кажете? Никой не ми отговаря, защо? Господине? Монстър се топна в басейн. Ами добре, нека така да бъде. Не се отдави, бе. Ти казвай, какво възпитание имаш ти, бе, човек? Я излез да дай от басейна. Аз не тук се забравих, бе. Като съм порастал до сега, не съм виждал басейн на живо. Е, не! Така, момчета, хайде към кулите. Добре, но ние нямаме автомобили, трябва с ваши. Добре, няма никакъв проблем. С нашия автомобил ще бъде. Окей, давайте. На къде е изхода? Аз се изгубих в тази къща вече. Къде е крадеца? Час, честно казвам. Ето го, ето го, ето го. Къде е крадеца? Ето го пред нас. Крадец. Крадец, цяло насам.
Боже! Какво му направихте? Ега ти удара. Добре, това определено. Така. Крадец наред, наред ли си? Младежо. Всичко точно ли е лошо? Чувствай се... Изгубих си думите. Чувствай се предупреден. На кой свят се намирам? На кой свят се намира? Еми се такъв удар. На земята си все още. Добре, давайте да тръгваме към колите, да не губим време. Добре. Добре. Хайде, кой ще води? Давайте. Вадете колите. Вадете колите. Де ще? О, боже мой. Мале. Не. Този удар беше брутален. Направо го вкара в тежък нокаут. Не знам колко време е тренирал, ама... Оу, и те разполагат като... с нашите G-класи. Еха, аз само че доста повече. Ох, какво ми причинихте? Защо ме удряте? Някой да ми помогне, моля! Помощ! Турбо, дай ръка! А така, хванете ме! Моля ви се, вдигнете ме! Лошо ми е! О, Боже! Добре си, добре си, добре си! Чакай ти ли с на една водичка, стоя една добре, водичка. Добре, готово, готово, готово! Що се спъна, бе? Що се спъна така, бе? Ей! Не се спънах, бях ударен! Не видях кой обаче ме удари. Добре, аз искам да съм в колата с младоженеца. А може ли да ми отстъпите мястото си? Някой? Окей, няма да бъда, значи. В някой друг автомобил се качвам. При господин Турбо. Турбо, стой, при тебе. Само на тебе вярвам. Всъщност тук е заето. А той е фул. А, добре, благодаря ви много. Мале, каква сватба! Айде! Ръцете горе! Те се женят! Ти можеш да тръгваме, защото днес да. А то няма шофьор! Това е важна работа да направим, е. Чакайте! Аз ще карам, ако не е проблем. Караш тая кола. Ииии, ще карам я скъпа кола. О, щях да ударя. Карайте, карайте! Бип-бип, бип-бип. Чакайте да си маркирам общината с GPS-чето. Това беше общината, нали? Агенция за недвижими имоти. Да, това е общината, окей. Така. Давайте! Потегляме! Айде, надуйте клаксоните! Чакайте, няма да карам много бързо. Нека да караме към общината, нека да караме. Да, да, към общината. Клаксоните на Макс! Ох! Радвам се, че все пак всичко айде, слуши надуй, добре. Айде, надуй клаксона, надуй клаксона. Надувам! Чакай, малко ми е трудно да карам. О, Боже, стой! Катастрофа! Какво направя, човек, ей? Трудно ми е да шофирам, докато натискам клаксона. Хора, не мога да карам и да свиря. Добре. Аз след сега да карам, като ти гледам драйвинг скила. О, не! Каква сватба! Тази кола леко беше унищожена. Другите зад нас ли са? Окей, зад нас са. Добре, мога да настъпя малко педала. Бип, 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 бип. Този извади пистолет, защо? Някой има против сватбата. Още ли са зад нас? Охо, даже и заря има. Браво за зарята. Почти стигнахме. Оле-ле. Те хората около нас се притесниха. Къде отидоха останалите? Давай, давай, ще дойда, давай, ще дойда. Окей, окей. Разбрахме се пред общината. Пред общината, добре, ясно, карам. Малко ти е чувен прозореца, но нищо. Бип-бип-бип-бип-бип. Така. А дали ще има някой, дето... съответно да бъде като такъв свещеник. Какво, какво? Кой ще бъде? Дали ще има свещеник, ще намерим ли някой по това време, такъв попли? Да, бе, има там един Методи му викат. Методи? Него ще го потърсим в общината. Да, да, Методи, Методи. Добре. Ох, надявам се никой да няма против тази сватба, защото не знам какво ще правим.
Но мисля, че всичко мина чудесно, дори не се наложи да използваме оръжията, само се притеснихме излишно. Добре, че имат гориво в колата. Надявам се да не забележат щетите по нея. Малко така я очуках. Ох, ще карам на червено, не ме интересува. Бързаме. То колата едва ме върви. Защото аз я счупих и в момента не може да развие по-висока скорост от 80 км. Вижте хора, скоростта пада! Педала е натисна додолу, не мога да вдигна раз. Мога ли преди да стигнем да се отбиваме тук на ушенце, искам нещо да почушна, ако може. Добре, сега тук ще отбия. А, отби, дай да заглушим комуникациите, искам... Добре, след това да ми кажеш. Ела, никой да не слуша, защото има хора в колата. Ела и тук. Ела тук. Добре, слушам, какво има? Така ще се отдалечиш, сега ще се обада по телефона. Какво? Нищо не разбрах. Искам да ти споделя една тайна за тези господа, за тези джентълмени. Ти не забеляза, ти не видя. Обаче аз не съм сигурен дали не са ми сложили подслушвателни устройства за това. Аз ще мина там за тъгъл и ще се обадя по телефона. Ще трябва да вдигнеш телефона и ще слушаш много внимателно какво имам да ти кажа. Защото ти не видя нищо, обаче аз всичко забелязах. Опасявам се, че това няма как да стане. Да, но се опасявам, че няма как да стане, защото аз не разполагам с телефон. Защо? Защото не разполагам с телефон. Не, разполагаш. Дигни си телефона, аз там ще съм редно. Окей, да видим. Чакам да ми звъннеш. Ало? Ало? Добре, чакай, я дай повтори. Да. Окей, ясно. Добре, айде. Имам страхотни новини. Чакам Турбо да дойде. Благодаря за обаждането. Така. Защо ти ми казваш, че няма на телефон? Така? Той викаш, ти звънна по телефона, аз си мисля, че ми звънне телефона по играта. Добре. Почти стигнахме. Така. Какво ли ще се случи? Кога ще бъде раздаването? Съвсем след мъничко. Предстои да разберете. Така. Опала. След някого завоя реална общината. Замръзни. Защо да замръзна? Има 12 минути до края на стрима. Така че останете да видите. Като цяло ще останете изненадани малко от края. За нищо не става. Другия нашия беше по-добър. Ами да, той като гледам не е тунингован. Някакъв фалшив Мерцедес или там даже това Мерцедес я не знам. Със сигурност нашият беше по-хубав. Тук наближаваме, още малко остава. Да. Опа, ето е общината, хора. О, ето го този. Сварам колана. Слизаме ли? Айде, пристигнахме. Слизаме. Да, ще ги чакаме тук. Добре, нека ги изчакаме. Откъде ще дойдат, ми е много чудно. Малко мисли.
аз съм честно казвам изключително доволен, че цялата тази ситуация така добре се разви. Да, да, наистина стана прекрасно и за двете страни. Те нещо се забавиха, дали всичко е наред? Аз съм сигурен, че всичко е наред. А, това не са ли те, бе? Къде? Това там не са ли те? Отсреща! Охо! Добре, обръщат, супер! Охо! Те са отбили за лимузина! Ехе! Мале! Той крадеца май се уреди! Уха! Стия оръжие в общината... Не знам как... За това не се притеснявайте. За това не се притеснявайте. Еми, какво? Да ходиме, да ходим. Аз знам обичаите на мафията, когато женят дъщери и братя и така нататък. Доста патрони си искат. Да, не се притеснявайте. Добре, не се притеснявайте, давайте да влизаме в общината. Влизаме. Мали, тук се събра цялата рода за една сватба. Нека младоженците да минат първи. Точно така, давайте, давайте. Е, направо сте прекрасна двойка. Уха! Въй! Така се живеят мафиотите. Определено не искам такава сватба. О! Ето го нашия човек. Какво да не е заключено? Аз ще съм кум на крадеца. Момчета, стига толкова, стига толкова, момчета. Чакаме. Ще позволите ли все пак аз като кмет да влезна вътре, за да обясня на длъжностното лице какво точно трябва да направи? Да, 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 няма проблеми, чакаме. Заповядайте, господине. Василе, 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 елай, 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 мен ако обичаш. Идвам. Така. Тук съм. Вие ли сте длъжностното лице? Да, аз съм. Добре, вънка има две гълъбчета. Да, аз съм. Които вие сте запознат. Аха. Само по-силно, ако може да говорите. Тогава, ако може да вземем и да ги поканим да влезнат. Да, разбира се. Давайте, вие сте. Чакаме. Айде, вътре. Да. Опа, айде, започва се сватбата. Всички нахуват и... Това е краят, хора. Приключваме с голямата сватба и следва продължение. Така че надявам се историята, която... Така планирахме от доста време и подготвяхме, като цяло отне ни адски много усилия, за да направим.